Ние пристигнахме. Това е скандално за сега. Това, което изживяхме, откакто кацнахме, значи Сума ти разправи докато оправим визата, че да минем паспортния контрол, че сега докато намерим човека, дето накара. И се возим в някаква много стара кола. Да, возим в някакъв драглясник, дето не знам дали няма да остави по пътя транспорта от летището до хотела, което не знам, може би 20-30 минути с колата ще ни излезе около 2 евро. С Даниел седнахме на едно заведение. Някакво супер рандом заведението насред нищото. Това в принцип е много тренди в Инстаграм. Докато стигнем до тук, щяха да ни блъснат не един път. Това е моето. Донесха ни чая. И Таня си взе чипс от патладжан и картофи. Тръгнахме си от ресторанта, много сме доволни, аз съм изненадан от цените, защото всичкото това, което изядохме, излезе 10 евро. Няма и 10 евро даже, 9 и нещо е. Сега отиваме до една сладкарница да пробваме някакви традиционни египетски сладкиши. Ом Али, традиционен египетски десерт. И като цяло е бред пудинг, мирише На пудинг. на пудинг, малко на карамел. Струваше 1 евро, което е също супер ефтино. С керамиката. Заедно с керамиката, да. Вау! Тия китайци ни се смееха. Много ще ти хареса, много е вкусно. Става. Как става? Буквално е като млечната баклава. То ние нищо не може да изядем с тия лъжици. Да, ние едем с някакви лъжици от сладолед. Добро утро от Кайро. Първата ни сутрин в Кайро. На балкона сме като цяло, гледката не е много красива. Специално ще хапнем поне, защото не сме яли нищо. И може би след това директно ще си хванем Uber до пирамидите. Пак сме в драглясник и отиваме към пирамидите. Следващия път май ще вземем от по-скъпия Uber. Това викам на Таня, че с тия драглясни си гледай какво става, мале, ще много трепят някъде просто. И да. Всеки кара както дойде, няма линии, няма знаци, няма такова. Хората се разхождат отстрани, няма тротуари, ходят си по улицата между колите. То нямаше крак. Кой? Някакъв... ли бе? Не бе, някакъв пич. Да, то остави шофьора да няма крак. Викам, моля сега, шофьора кара с един крак. Да. Трябва да бачиш само ако не закара жив. Много е луд. Ей, тия като уния BMW шофьори, дето минават и те между колите. Так му влязохме през хода. Всички викат. Так му влязохме и вече има двама, които ни агитират, които искат да ни продадат камили и коне. I worked here 40 years for experience. I know every meter here. Таня си гледа снимките, които направихме тук пред пирамидата. Набутахме се в най-голямата гърчканица заради Даниел, защото той каза, че трябва да минем от тука. Ей го на, минаваме от тука. Маеш се със слънцевщин крем. Да.
Дойдохме на панорамата, където се виждат всичките пирамиди отдалеко. Доста е хубаво. Ние дойдохме между другото пеша. Май сме единствените, дойдоха пеша. Да. Защото така цяло не изглеждаше толкова далеко и не беше трудно. Но утре може би ще дойдем с коне. Мале, аз на нищо не съм заприличал. Сега съм червен. Ужас. Няма значение. Най-после дойдохме да хапнем. Не сме яли от сутринта от закуска. И дойдохме на същия ресторант, на който бяхме вчера, само че си поръчахме други неща. Аз си взех хумус с суджук. Има нахуд, малко чушки, някакъв сладък картоф. В смисъл изглежда много фенси в някакъв сос, но де факто просто е сладък картоф. Някакъв десерт. За тане взехме хававши и една порция сирене с домати. Имаха sugarcane juice, което е едно от напитките, които трябва да пробваме. И ми е интересно на какво ще има вкус. Много е файн, много е добър. Не ми харесва. Как не ти харесва? Не ми харесва. Файн, в смисъл не знам дали са го подслаждали с нещо или sugarcane по принцип трябва да има такъв вкус. Улиците на центъра в Кайро са празни. И зад мен няма никой, аз ходя по средата на улицата, където до вчера щяха да ни блъснат. Мисля, че защото е Рамадан. Да, защото Понеже е Рамадан, всички са седнали да вечерят и по улиците няма никой. хората от магазинчетата са събрали и от няколко магазина на едно място, на една маса, всички вечерят заедно. Да, всички са седнали по улиците на някакви маси, столове и си хапват. Дойдохме на пазара в Кайро и седнахме на едно много популярно кафене, най-различни семки, чайчето. Усеща се някаква билка. Силна мента. Силна е менчета, да, доста силно се усеща. Най-после намерихме сокчета, пресни изтискани от манго и от глава. Не, че съм ходила в Тайланд и в Азия, но все едно, нали, има такъв вкус, предава такъв вайб. Да. Добро е. Добро е. По-добро е. Не е толкова сладко, а мангото Да. е много сладко. Те египтяните са пазарят помежду си също. Сега чувам там двама египтяни нещо са пазарят за някакви лампички. Такова е. Плановете ни за днес се промениха. Дойдохме до Египетския музей. Ето самия вход. Много е мрачно. Навсякъде облаци, духа вятър, студено е днеска. Не е много хубаво времето. Дано утре да е по-добре, за да може да отидем до пирамидите. Таня се ядоса, понеже се издокара, гримира се, облече се и накрая по пътя към пирамидите решихме, че няма да го бъде. Приключихме с разходката из музея и седнахме на един традиционен египетски ресторант. Даже си поръчахме храната, тя дойде. Аз си взех кошари да го пробвам най-после. Донесоха ни хляб, 3 фалафела и Таня си взе пиле с картофи. Донесоха ни и чай. Ние излязохме от музея и навънка е супер мрачно, ветровито, даже май е валяло, докато сме били вътре. Аз си давах пуловера на Таня, защото е студено. Добро утро, хора! Днес е четвъртия ни ден в Кайро. Третата сутрин и отиваме отново на пирамидите, само че това път на други пирамиди. Малко по-далеко, на около час с кола.
Сега си хващаме Uber-а, Таня е отново с моя половер, аз даже съм всякакъв, защото днеска пак е студено. اه بتعمل يا بالك ده بيجي على عيالك وبيجي عليك. Наснимахме се. Наснимахме се. 2 часа снимки. Той човека напита, ви какво правихте толкова 2 часа, въртяхте се в кръг около пирамидата ли вика? То по принцип повечето хора са туристи и просто отиват, обикалят един път пирамидата и се тръгват. Ние се снимахме. И то 2 часа. Донесли студена вода. Даже 2. Кеф. Че е хубава, аквафана, аквафина. Това е италианско. Това е много хубаво. Много хубаво да човека чеп водичка под драйвера. 1 час, той начака 2 часа и сега още 1 час обратно отиваме към центъра и директно на ресторант, защото сме супер гладни. Пак сме на египетската кухня. Този път Таня си взе пиле с ориз, аз си взех салата с фалафели, 3 фалафела, зеленчета си донесиха ни хляб, 2 сайда. Това мисля, че е някакъв сос за пилето с ориз. Дойдохме на закуска, отново на този ресторант. Ето дойдохме онзи ден за баклава и кафе, този път дойдохме за традиционна египетска закуска. Ето този голям трей с най-различни неща. Един египетски чай, египетска минерална вода, която е доста хубава между другото, хляб и омлет. Закусихме и си хванахме Uber. Доста приятен Uber, може би най-приятният Uber, който сме имали до сега и ни докара сравнително бързо до пирамидите за половин час. Сега идваме за втори път, защото искаме да направим още контент, още снимки за Instagram, особено за Таня. Ако не ми паднат нещата от джобовете. Едно монстърче. Уф. Мисля, че това ще са първите снимки, които съм виждал на бял монстър на пирамидите. Тъй, че в Instagram ще ги включим със сигурност. Не само на стория ми и в постовете. Даже може би вече имаме готов пост и ето тук ще видите снимките с белия монстър на пирамидите. Станаха много добре. Наснимахме се. Мисля, че станаха брутални снимки този път. Сега е Рамадан и пирамидите затварят в 3. А в момента е 3:30. Защото нашия човек каза на полицая или на секюритито, каза му, остей ги да се снимат, вика, аз ще ги изпратя. Нещо такова му каза. И оставиха по-дълго. И в момента сме последните хора, единствените тук до пирамидите. Всички други вече са си тръгнали. Викам на Таня, тук безплатни сувенири, ако иска. Те са ги зарязали направо. Даже не са ги прибрали. Оставили са ги тук изложени.
Дойдохме ли на най-якото място в Кайро да се снимаме, най-вече да снимаме Таня. С тая гледка, пирамидите, палмите. Сядахме най-после да хапнем. И аз чакам с вилицата. Таня чака, супер сме гладни. Сега ще хапнем и излизаме пак да се снимаме, като пуснат лампите и като се стъмни малко. Ще е мой ред за снимки, защото Таня вече и направихме хубави снимки. Става мой ред. Гледката е страхотна, аз не очаквах да е толкова хубава от този ресторант. Наистина е много красиво. Гледката е брутална. Ресторант, който гледа към пирамидите, с палмите, залеза. Doesn't get better than this.